Gidi yine sen baba. Git kutuka gel hemen. Tut. Biş biş Leyla Mahalle. Gidi gidi gidi. Biş kutuka ne Leyla Mahalle. Biş. Et içi et. Git kutuka git kutuka. Tutun lan kutuka gidi. Ето, че беше кончето. Ще една роба. Ето. Да ставаме? Да. Опа! Къде ще ходим? Къде ще ходим? Да играем така? О, да седаш. Къде се иска да глушваш? Ами така да се обърни. Няма миличък. Няма душка. Иде! Няма да се ще се крие сме. Баба, да, баба. Айде пак се събори обувката.